Ривалдо, бенвенидо ен Булгария. Ривалдо, добре дошъл в България. За първи път ли сте страната ни? Да, за първи път съм тук и съм много щастлив, че дойдох. Ще гледам на живо отбора на сина ми. Ще гледам сина ми и затова съм много щастлив. Минето и бъде нещо ми патенто. Очаквате ли в сряда Ривалдино да играе? Не знам, той имаше определени проблеми, но в последния матч взе участие през второто полувреме. Дано всичко е наред и да може да играе и в финала. Segunda parte, bueno, ojalá tenha sorte e que possa jogar pouquinho nesse partido. Преди седмица Ривалдиньо вкара първия си гол, колко важно беше това за него? Да, много важно беше. Винаги е от значение да вкарваш голове. Дано всичко е наред със здравето му и да бъде на 100%, защото той е играч, който има голямо бъдеще пред себе си. Какво е мнението ви за отбора на Левски? Сина ми ми каза само хубави неща за отбора. През този сезон в първенството тима играе сериозно, а и на финал за купата. Надявам се, че ще спечели тази купа. Щастлив ли сте, че Ривалдиньо е част от Левски? Да, много съм щастлив, но по-важното е, че сина ми е щастлив да бъде част от този отбор. Само да е здрав и на 100%, това е най-важното. Кое е по-добре за него? Да остане в Левски и в българското първенство или да смени отбора и шампионата? В момента е тук и мисли само за представянето си в българското първенство, което според мен е на добро ниво. Но ако играе добре и се представя на ниво, може да премине в друг по-добър отбор. За целта обаче трябва да работи здраво. Каква е прогнозата ви за финала срещу Славия? Не знам. Надявам се отбора на сина ми да победи, но ми е трудно да кажа. Все пак е финал. Какво знаете за треньора на Левски Делио Роси? Знам малко за него. Това, което ми е казвал сина ми е, че е добър треньор. Италианец и е много доволен, че работи с него. Ще облечете ли фланелката на Левски с номера на сина ви? Не знам. Сега пристигнах. Бях в Барселона, но ще видим какво ще стане. Какво мислите за последното Ел Класико Барселона срещу Реал Мадрид? Спокоен матч. Реал нямаше кой знае колко шансове. Барселона вече беше станал шампион, но стана хубав матч, както за феновете, така и за играчите. Благодаря.